Здравейте! Здравейте! Сега сте в моя канал и игра с моята най-добра приятелка. В Не, една рандом игра. Всъщност не сме само на твоя канал, а ще го посна и на канала, дет направих само за нас двете. Да, така че, да. Отиваме сега, тук е на масичка някаква. Чакай и не знам какво се прави, да видим. Стопът 10 секунди, мисля, че. Да, 10. Чакай. Окей, много си близо. Стоп! Стопна го на 11. Аз не знам. 89%, браво. Ти колко имаш? Сега почвам. Стопът, какво 10 секунди? Да, 10. Да видим дали Евдара ще се справи по-добре от мен. Аз съм май по-добре. Не, ти спря на 11 секунди. Ау! Да, Евдара, браво. Благодаря. И да си поговорим за юзернейма ти. Мога да те ударя с домат. Ау! Сигурно е за Robux, ама... О! Готово. Наравно сме. 94. Равно сме. Равни сме, да видим дали Евдара ще спре по-добре от мен. Пак. Сигурно ще се справи. Ще спрем на 100%, какъв е смисъла? Не знам. Рандом играе, казвам ти. Yes! Аз съм повече. Да. Не, мисля, че си остава. Ние сме равни. Мисля, че си остава. Трябва да направим нещо по-добре от предишното ни. Да видим. После Евдара избира рандом игра. 6-7! 6-7! 6-7, 6-7, 6-7. Манията. Сега, внимавайте вируса. Пазете се. 7. Внимавайте, защото можете да видите някакви луди пияници по улицата кръщят 6-7. Или млади хора. Би ме. Тук ме би. Вече ме би. Още 2% ти остават. Да, още мъничко ми беше останало. Оп, бихте! Yes. Би ме, браво. Добра игра сега. Чакай. Айде сега на друга рандом игра, искаш ли? Не, трябва да продължим, това ще е странно. Може всъщност да е рандом игри. Изчакай, дай пак да се върнем. Изчакай, малко. И здравейте! Ние ще играем рандом Roblox игри. Ще изберем. Айде. Рандом Roblox игри. Сега ще влезем в една нова. И започваме. Сега сме в една нова игра. В игра рандом, която не сме играли. Рандом игра, дето не сме играли. Както виждате, сме на ден 0. Игнорирайте, че ни липсват ушите на аватара. Това е много гадно и не ни харесва. Много плешиви изглеждаме. Така. Да. Най-вече ти е удара и аз. Не ми отива така. Аз и без това нямам глава. Аз и без това дори нямам глава, за да... Дай, някъде да влезам. Айде тук, чакай. Не, това е за трима. Излез, cancel. Къде си? Ето ме тук. Ето тук да влезам. За 2. Айде. Да видим тази рандом игра. Не знам. Ще оценяваме по критерии. Графики, там още не знам какво и да. От 1 до 10. Колко ни хареса? Искам да ви кажа, значи има супер много хора, дето са играли 99 Nights in the Forest.